Хора, здрасти. Поръчах си една доставка. Поръчах си една доставка за бежични слушалки. То по-скоро батко ми ги даде. Дето са много яки. Да му последвате профила, ей. В TikTok. Кутийката. Ай, стига бе. Са наопаки. Да, бяха наопаки. Моля ти се, вкарай ма в игра! Или телефонче ще те хвърля. Айде, едната слушалка беше падна. Изкарама. Братче! Вие кабела дълъг ли? Да, става. Ама аз искам да си в кутийката. После ще го извадя. Смотаните! Не. Сега ще ги спиня. Хора, извинявам, след като се наглася. Аз очаквах, че трябваше да оправя тея. То пък! О! Хора, пуснах едно видео, за да видите какъв ми хубавия късмет. Айде бе.
Ох, то пак толкова бавно ми зарежда, че чак... Аз съм по-бърз от интернета. Дори от 5G интернета аз съм по-бърз. Вау, як. Много яка квадратна кутийка. Много яка просто. Хора, един въпрос, защото явно това видео, което исках, няма се качи да си дели с Ice Fruit до края. В смисъл само да съм с Ice Fruit. Дори да ми се падне китайка, ще го сторна. Ето, нали, като го сторниш, пак можеш да го изядеш обратното, то няма смисъл. Не защото ако някой те кемпи бързо да си го сторнеш. Защото докато го ядеш и ако някой те уби, може да не си с фрута. Аз всякакви правила ги знам. Ай, стига бе, само и пад слушалките. О, махам ги тези. Махам ги тези за ушите. Защото туто, брат, с тия няма да стане. Не, наопаки. Сега пак са ми лепкави ръцете. Ръцете ще да кажа, оле-ле. Чао, чао, чао. Значи, хора, чухте песен на 3 пъти. Иначе да, както може да видите. Много съм чаян, ама няма как. Нямаше как. Хора, само да кажа, музиката не мога да я спра. Айде! Ох, така. Иначе, хора,